А сега номинациите за најдобар стендап комичар во Надрија, регионот за 2013 година. Да видиме кој ќе биде тоа. Да ги погледнеме номинациите. Номинации за најдобар стендап комичар во Надрија регионот за 2013. Иван Кирков, Бугарија. Христа Кацарини, Грција. Луан Беџети, Албанија. Најдобар стендап комичар во Надрија регионот за 2013. Иван Кирков, Бугарија. Јас сум Иван Кирков, јас сум од Бугарија и сум многу добар. Но сакам да станам още по-добар. Тоа е сигурно както в сексот. Защото аз в сексот бех много лош, много слаб. Въобще не бех добър в сексот. И за това американците казват practice makes perfect. Тренировка, мой май. И аз за това нон-стоп секс. Заболяваме газот, но не спирам. Заболяваме газът, но не спирам, защото американци казват no pain, no gain. Гледах една емисия за паяците и аз научих страшно много за паяците. Аз научих за паяците, че имат 8 очи, а са скоро слепи. Имат 8 очи, а са скоро слепи. Даже не всички имат 8 очи. Даже не всички са скоро слепи, защото има много видове паяци. Има 10, 20, 30 хиляди паяци, не знам колко. Гледах и другия телевизор, се разсейвах малко и се успокоях. Дека ме много ядосват слепи паяци да гледам и трябва да се успокоя. И си викам. И много научих за паяците. А преди това въобще нищо не знаех за паяците. Преди това седе знаех за паяците беше дека ако ме басне един паяк, ставам супер бърз, пускам паяжини налево, надесно и почвам да се лепим насекъде. Това само знаех за паяците. И аз, кога бех мал, се съм сакал да станам като Спайдермен. Като човекът паяк. И кога бях 6-7 отделение некъде, почти успех. Почти станах като човекът паяк. Защото аз саках да станам бърз като Спайдермен, да пускам паяжини да пущам паяжини като Спайдермен, да лепам като Спайдермен. И 6-7 отделение аз станах супер бърз с дясната ръка. Супер паяжини навсякъде. У нас в София не съм живял 10 години, още лепи.